Скъпи брати и сестри и приятели, честит празник, Петдесетница! И когато настана денят на Петдесетницата, те всички бяха на едно място. И внезапно стана шум от небето, като в учението на силен вятър и изпълни цялата къща, където седяха. И им се явиха езици като огнени, които се разделиха и застанаха по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше способност да говорят. А тогава в Ерусалим пребиваваха юдеи, благочестиви човеци от всеки народ под небето, и като се чу този шум, насъбра се народ и се смутиха, защото всеки един ги слушаше да говорят на неговия език. И всички се чудиха и маеха, като се казваха: ето, всички тези, които говорят, не са ли галилеяни? Тогава как ги слушаме да говорят всеки на нашия собствен език, в който сме родени? И те всички се смаяха и в недоумение си казваха един на друг: какво значи това? Тази сутрин с Божията помощ ние ще си отговорим на този въпрос. И тези от вас, които за пръв път са между нас, се надявам да вкусят от благословението на Божието присъствие. И всеки един от нас, които се бориме с греха, с трудностите, с проблемите, и сме дошли да ги разтоварим пред Божието присъствие, нека да бъдем благословени именно от този дух, който беше излят на Петдесетница. Затова нека да се изправим за молитва, след което ще имаме нашето хваление. Господи, благодарим Ти за този паметен ден, за този момент, когато и третото лице на Святата Троица, Святият Дух, Бог, Святият Дух, се изяви в пълна сила и се изля с особена благодат върху Твоите апостоли и ученици. Благодарим Ти и за църквата, за новозаветната църква. Благодарим Ти и за спасението, за 3000-те мъже, които повярваха и се присъединиха. Дай на нас тази радост днес да виждаме хора, които да идват при Тебе, за да се обръщат към вечен живот и към Господ Исус Христос. И в Неговото име ние сме дошли сега да изразиме нашата благодарност, нашето хваление, прослава. Защото всичко е от Тебе. И само на Тебе дължим слава, чест и поклон. Амин. Ще те хваля, Господи, на небесата, между племената, и припевът: възнеси се, Господи. Това е Псалом 57, 9 стих. Господ се възнесе и изпрати Святия Си Дух. Нека да пеем.
една от традиционните песни за Святия Дух. О, животворни Дух Свети, небесен гост ела. Вдъхни в мен, о святи душе, така че всичките ми мисли да са святи. Действай в мен, о святи душе, така че и делата ми да бъдат святи. Привлечи сърцето ми, о святи душе, за да виждам и обичам всичко свято. Укрепи ме, о святи душе, за да защитавам всичко, което е свято. Пази ме, о святи душе, за да мога винаги да бъда свят. Нека никога да не преставаме да се удивляваме на Твоите святи дела. И нека винаги да помним, че Ти си с нас. Амин. Това беше молитвата на свети Августин. Нека да пеем. Yeah.
Амин. Нека да вземем местата си и да имаме нашето ответно четиво, което ще бъде изписано на екрана, защото са части от Филипяни 2 глава, посланието на апостол Павел към Филипяни 2 глава, от 5 до 12 стихове. Имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус. Но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. Затова и Бог го превъзвеси и му подари името, което е над всяко друго име. И всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. Амин. На Петдесетница стана точно това. Всеки език изповяда. И хората чуха за великите Божии дела. И днес, според пророчеството на Йоел, сме в това последно време, когато Бог продължава да излива духа си и много хора имат нужда да чуят за великите Божии дела на своя си език. И той очаква някой да каже: ето ме, изпрати мене. Тази сутрин на този призив са отговорили пастър Димитър Количев и Георги Трендафилов, които заминаха за Сливенска област да проповядват. И също пастър Алексиев и Иван Стойчев, двамката в Церово. Има и други, които също Бог ги праща по различно време. Нека да бъдем готови да бъдем изпратени. Сега хора ще изпее с любовта на Исус.
колко причудна любов, наистина. И за това ще прочетеме от книгата Деяния на апостолите, текста, 2 глава, от 17, 18, 21 и 36 до 47 стихове. Нека да се изправим, да чуем това, което ни казва Лука в своето Деяние на апостолите за истинските събития по време на този бележит ден. И в последните дни, казва Бог, ще излее от духа си на всяка твар. И синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, и юношите ви ще видят видения, и старците ви ще сънуват сънища. Още и на слугите си, и на слугините си ще изливам от духа си. И в онези дни ще пророкуват. И всеки, който призове името Господне, ще се спаси. И така, нека знае добре целият Израилев дом, че този Исус, когато вие разпънахте, Него Бог е направил и Господ, и Христос. Като чуха това, те, поразени в сърцата си, казаха на Петър и на другите апостоли: какво да сторим, братя? А Петър им каза: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името на Исус Христос за прощение на греховете ви и ще приемете този дар, Святия Дух. Защото на вас е дадено обещанието и на децата ви и на всички далечни, колкото Господ, нашият Бог, ще призове при себе си. И с много други думи свидетелстваше и ги увещаваше, като казваше: избавете се от това извратено поколение. И така, тези, които приеха поучението му, се кръстиха и в същия ден се присъединиха около 3000 души. И те постоянстваха в поучението на апостолите, в общението, в преломяването на хляба и в молитвите. И страх обзе всяка душа, и много чудеса и знамения ставаха чрез апостолите. А всички вярващи бяха заедно и имаха всичко общо. И продаваха от своя имот и собственост, като разпределяха средствата на всички според нуждата на всеки. И всеки ден прикарваха в храма единни духом и разчупваха хляб по къщите и се храниха с радост и чистосърдечие, като хвалиха Бога и печелиха благоволението на целия народ. А Господ всеки ден прибавяше към църквата онези, които се спасяваха. Амин. Нека имаме предвид във времето за молитва нашата скъпа сестра Вили Тачинова, която преди броени дни претърпя инцидент и има скъсани връзки, сухожилия и обездвижена. Дълго време ще трябва да се възстановява. Нека да се молим за нея. Така че през този период най-вероятно библиотеката няма да работи. Значи тя отговаря за това. Нека се молим за възстановяването и да се молим за сестра Роси Петкова. Се молим и за завършващите абитуриенти. Крис, който не знам дали е между нас, може би не, но да го имаме в молитва, и други, които аз не знам, кои са. Да се молим и за с благодарност към Бога за това, че ние със Светла станахме баба и дядо преди 2 дни. И да всичко да премине добре за родилката и за бебето в оставащите дни, докато са там. Нека да се молим. Господи, благодарим ти за това, което вършиш в нашия живот. За това, което показваш като знаци на своята милост и благодат във всеки един аспект. За всичко това, което имаме и знаеме, че то е добро, защото идва от Тебе, защото идва от небето. И всеки дар от небето е добър. Благодарим и Ти, че можем да разпознаваме Твоите дарове. И най-вече Твой единороден Син, наш Спасител, Господ Исус Христос, който дойде, живя между нас, пострада, остави ни пример на живот, но завърши изкупителната си мисия, но беше възкресен от гроба и беше възвесен и изпрати Святия Дух.
благодарение на когото можем да викаме Ава Отче. Господи, идваме при Тебе с благодарни сърца, с смирени сърца, с покаяни сърца, с сърца готови да бъдат очистени, да бъдат обновени, възстановени. Молим Те, Спасителю, да извършиш своето дело всеки път, когато сме застанали пред Твоето присъствие, да бъдем толкова искрени, колкото е необходимо, за да бъдем очистени, благословени, за да предадем отново и отново живота си на Тебе. Молим Те, Спасителю, толкова голяма е Твоята милост в всичко, което ни даваш в този свят, и в материалния и духовния живот. Всичко е от Тебе и Ти благодариме за това, че си ни дал и Твоето Слово, което да ни вразумява, да ни възрастява, да различаваме трудностите, които идват от Сатана, и изпитанията, които идват като изпит за нашата вяра. Благодарим Ти за това, че си дал и защита, молитвата, Твоето присъствие срещу атаките на света и на Сатана. Молим Те да разпознаваме Неговите влияние в нас и в семействата ни, в живота ни, така че да бягаме и да бъдем, да устояваме. Молим Те, Спасителю, молим Те, Святи Душе, с особена благодат и сила да изпълни сърцата ни този ден, когато ще си спомнеме за Твоите страдания и да участваме в трапезата Ти, която си приготвил за нас, Твоята трапеза. Да разпознаем всичко това, което Ти си. Благослови всички, които преминават в изключителни трудности, като нашата скъпа сестра Вили Тачинова. Възстанови я по-бързо. Дай отговор на въпросите, които тя неизменно се задава и с които ти я учиш. Благослови и възстановяването на сестра Роси Петкова. Благослови абитуриентите, завършващите учебната година, а те са толкова много между нас, ученици, да са напреднали малко, да са напреднали в познание на Тебе. Благослови тяхните занимания в неделното училище и учителите, които ги учат. Благослови този народ, който, празнувайки празникът на писмеността, пропуснаха да отбележат причината за този празник, именно превода на Твоето Слово, а празнуваха празник на буквите. Молим Те, буквите да оживеят и да имат дух в това, което ние четем, което слушаме, да бъде благословено Твоето име в този народ, да бъде издигнато и да има повече светлина и мъдрост. Всичко това просим в нашия скъп Господ Исус Христос, в чието име сме застанали и се молим с тази обща молитва. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не увеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Амин. Децата отиват в неделното училище. Ще чуем една любима песен, инструментален съпровод на една скъпа наша сестра. Тя ще я разпознае. Thank you.
книгата Деяния на апостоли и по-специално първата и втората глава от книгата е в известен смисъл като книгата Битие първа и втора глава. Защото в Битие първа и втора глава разбираме какво Бог е имал в предвид, когато е създал света преди грехопадението. А в първа и втора глава на Деяние ние виждаме какво Бог е възнамерявал за новозаветната църква преди да дойдат времената на отстъпничеството. Празникът Петдесетница е един от трите юдейски празника, наричал се още празник на седмиците, тъй като се отбелязват 7 пълни седмици от Пасхата. Другото име на този празник е празник на жътвата, тъй като е съвпадал с прибирането на късната пшеница. Но след 70-та година, когато храмът, Соломоновият и родовият храм е разрушен вече, празникът се променя, изместил се в празник на даването на закона на планината Синай. И тук може да направим един паралел с даването на старозаветния закон на този ден и даването на Святия Дух в денят на Петдесетница в Новия Завет. Можем да съпоставим на старозаветно моментно изпълване със Святия Дух и новозаветния постоянен дар на Святият Дух, който пребъдва във всички искрени християни. Апостол Павел в 1 Коринтяни 3 глава пита: не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божия Дух живее във вас? Святият Дух от денят на Петдесетница живее във всички, които са го приели. Във всички, които дори се провалят за жалост, но Святият Дух не се оттегля, а се оскърбява. Така че с тази личност ние имаме реални взаимоотношения. Той ни призовава и ние откликваме. Ние го призоваваме и той откликва. Святият Дух е нашият печат, че сме Негови. Какво е за нас Петдесетница? Денят на Петдесетница е ден на изпълнение на пророчество. И апостол Петър цитира думите на пророк Йоил, когато казва, че Бог е изпълнил обещанието си за изливане на Святия Дух. На този ден стана изпълнение на това обещание на пророка, че Христос ще изпрати Святия си Дух да обитава. Помислете само за момент. Ако Христос не се беше възнесъл, той би присъствал само физически между определена група от вярващи, както тогава беше със своите ученици. Макар да вършеше много чудеса, да помагаше на много хора, той щеше да бъде извън хората, а не отвътре, както е Святия Дух, за да ги променя. Затова той увери учениците си, че е по-добре да отиде от този свят, да изпрати един, който да присъства във всички тях. Петдесетница е ден на изпълнение на пророчеството. Петдесетница е изпълнение на молитва. Чакане и молитва. Миналата неделя ние чухме вдъхновеното слово на пастър Стефан Зарев, който ни гостуваше тук. И бяхме докоснати от това слово, че трябва да чакаме с увереност. Нали така? Точно това правиха учениците и апостолите на Петдесетница. Те чакаха с увереност и се молиха с увереност. Но времето за чакане свърши, за молитва свърши 10 дни. Святия Дух се изля мощно върху апостолите. В помещението на събралите се ученици се разнесе шум от силен вятър. Не знаем дали е било вятър или само много силен шум от вятър. И над всеки един от апостолите застанаха огнени езици. Христовите апостоли почват да прославят Бога на различни езици, на различни говорими езици, които не са учили преди това. Те имаха много разногласия преди това, но сега бяха обединени в единство. Всички различия бяха на заден план. Святият Дух ги промени. Не, че промени тяхните индивидуални лични характеристики или характер, но промени сърцата им,
промени мотивите им, желанията им, отношението. Всичко това се случи в времето за молитва. Пересятница е изпълнение на прогласяване на благовестието. Този ден е характерен с това, че благовестието за спасение чрез вяра в Христос бе проповядвано много мощно. Какво по-подходящо време за това, когато са събрани хиляди, десетки хиляди хора от различни провинции, римски провинции, целият познат свят бяха дошли на този празник. Това е чудесно време, за да се чуе истината за спасението чрез вяра в Христос. И както Святия Дух даде на апостолите единство, чистота и смелост, Той им даде вдъхновение, но им даде и механизъм как да проповядват благовестието, и това стана чрез тази невероятна дарба, способност да говорят благовестието на много езици. И това беше знак за универсалността на благите вести, за приемането на хора от всички народи и диалекти. Това беше Божието време да се премахнат всякакви бариери, които юдейският провинциализъм поставяше, и така трябваше да се достигне целия свят. Когато мислим за този момент, нека да помислим в себе си и да зададем следните въпроси. Откликнал ли съм на Святия Дух досега в своя живот? Има ли момент, когато съм се покаял? Бил съм подбуден от Святия Дух? Бил съм подтикнат? Бил съм ожилен в сърцето? И сега искам да оставя реално светския живот, да приема това спасение, което Той е приготвил за мен. Имало ли е такъв момент? Откликнал ли съм? А посланието на Пересятница, записано в 21 стих, в края на това пророчество на Ил, произнесено от Петър с мощен глас е: всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Всеки, който призове името Господне, ще спаси. Призовал ли съм това име? Призовал ли съм Господа с вяра, която Той влага в сърцето ми? И ако сме предприели тази стъпка, тогава има един друг въпрос. Вървя ли с вяра в Христос всеки ден и принасям ли плод? Как сме откликнали на Духа? В текста има няма указание, че тези 3000 души, които се спасяват и са приобщени към Христовата църква, също са говорили на езици, както апостолите. Не се казва. Говоренето на езици е духовна дарба, която Святия Дух дава по своя воля. И по-нататък в Деяния на апостолите ни се разкрива, че не всички, които са повярвали и са изпълнили, били изпълнени с Духа, са говорили езици. И така, денът на Пересятница е велик ден, но изпълненото обещание се отнася и за всички нас. Не само за хората в онзи момент, исторически момент. Мнозина са повярвали, следователно Святия Дух е в тях, направил е обиталище в тях. Но трябва да кажем, че не всички изпитват пълнотата на Духа. Проблемът не е дали някой има Святия Дух, а каква част от нас притежава Святия Дух? Мнозина така са заети със себе си, че Духът заема някакво малко кътче в сърцето им. Осъзнавайки това, трябва да поканим Святия Дух да ни изпълва, да измества нашето аз на заден план. Така че откликването и ходенето в Духа е наш избор и наша всекидневна отговорност. Апостол Петър обяснява на събралото си множество, че в последните дни Духът ще се излее и всеки, който призове името на Господа, ще се спаси. В последните дни. От този паметен ден до днес ние живеем в същата епоха на тези последни дни. И докато Христос се завърне, ние живеем, продължаваме да живеем в тези последни дни и същото обещание е все още валидно. Всеки,
който призове името Господне, ще се спаси. Днес всеки човек има избор. Един ден, когато свърши този последен ден, няма да има избор. Днес все още имаме. Затова е важно да се връщаме към деня на Петдесетница, за да се сравняваме с първообразът. Да бъдем като първата църква. Ние трябва да имаме себе си помежду си една среда, в която Святия Дух да е свободен за да ни даде повече, отколкото сме имали преди. Да получим по-голямо благословение от Бога. Не бихте ли искали да присъствате на служба, на събитие, в което 3000 души се спасяват? Колко от нас могат да кажат, че са присъствали на такова събитие, когато 3000 души са се обърнали към Бога? Тази вечер от 18 часа ние ще продължиме поредицата «Приносът на Били Греем» и ще видите една от неговите последни евангелизации в Пуерто Рико и как приблизително такова число излизат напред за покаяние. Но това е един огромен стадион. Но днес купнеем за подобно събитие. Тези числа, които четем 3000 души, ни разкриват могъщата сила на Господа. Купнеем да изпитаме отново това действие на Святия Дух. Хората падаха под изобличителната сила на Святия Дух, на благовестието, което беше представено толкова ясно, конкретно и ясно. И се нуждаем отново и отново да прочитаме тази проповед от втората глава на апостол Петър, записан втората глава на Деяния. Но, скъпи приятели, Петдесетница установява един баланс, който в историята на църквата не беше пълен. Ако до този исторически момент третото лице на Троицата бе в сянка, така да кажем, то на Петдесетница това се промени решително. Забелязвате, че в проповедта си апостол Петър се съсредоточава върху Христос, неговата смърт и възкресение. Също така прозира сравнение между кръщението на Исус от Йоан на реката Йордан и действието на духа в Петдесетница. На реката Йордан Отец дава духа на Исус като дар за неговата мисия, за да може да осъществи до край спасението на църквата. На Петдесетница получил духа от Отец като награда за своето изкупително дело, Исус го дава на църквата като обещание дар от Отец. Следователно, виждаме цялостното участие на триединния Бог и това е Петдесетница. Някой си въобразява, че това е само дело на Святия Дух, останалите лица на Троицата са забравени. И от тук нататък говорим само за Духът. Съвсем не. И понякога наистина се объркваме в използването на понятията Христос и Святия Дух. Но това е така, защото има взаимозаменяемост между Христос и Духът в живота на църквата. И това най-ярко се вижда в Римляни 8 глава 9 и 10 стихове. Апостол казва, които са Христови, са същите, които живеят по Дух. В които живеят Божия Дух и в които живее и Христос. Има една неразривна връзка между двете личности по отношение на живота на вярващия, основано на спасението. И друго, което трябва да забележим. Християнският живот е харизматичен живот. Както казах в началото, Петдесетница утвърждава баланса на трите божествени личности. И има една истина, която се пренебрегва или се спекулира от различни църкви. Харизматичността на истинския християнин. Думата произлиза от гръцкото харис, което е благодат, и харизма, което е дар или дарба. Не може да има истински християнин, ако
не е получил благодат, ако няма харес. Не може да има истински човек, християнин, получил благодат и да няма дар, харизма, дарба. Апостол Павел обяснява на широко в посланията си всяка способност на вярващия, включително уменията преди обращението, подчинение на Божията благодат, използване на служение на Него е духовна дарба. Всички способности, използвани за Божия слава, са духовна дарба. Духовните дарби обхващат всички начини, по които Бог, чрез силата на Духа, употребява християните за своето изкупително дело. Инструменти на своето дело. Така че от библейска гледна точка понятията харизматичен и християнски са синоними. В своята цялост нашият християнски живот е харизматичен. Трябва да бъде харизматичен живот. Църквата Христова от самото начало като цяло е харизматично движение. На трето място бих искал да обърна внимание на практичната страна на нещата. Защото когато човек предаде живота си на Христос, когато е докоснат от Божия дух, когато е отвърнал на Божият призив и Бог го новоражда, той получава това, което наричаме кръщение със Святия Дух, присъствието на Исус, на Святия Дух в сърцето. Но имаме нужда от изпълване с Духа. Какви са стъпките за изпълване със Святия Дух? Твърде е възможно да имаме присъствието на Святия Дух и въпреки това да не познаваме пълнотата, която в Новия Завет се нарича изпълване със Святия Дух. Най-важното, което намираме като стъпки, се откриват именно в тази проповед на Петър от Деяния 2 глава от 38 стих нататък. Първото нещо, което е необходимо, за да бъдем изпълвани с Духа, е промяната на ума, промяната на светоусещането, промяната на светогледа. Бог изпраща своята благодат и ни зарежда със спасителна вяра. Някой нарича това приемане на Исус в сърцето. И апостол Павел, апостол Петър използва това и Лука го записва по този начин. И ще приемете този дар. Колкото Бог ще призове при себе си. Така че приемането на Исус Христос, това е първото нещо. Промяната на светогледа включва отношението ни към греха, което означава дълбоко покаяние. Втората стъпка е изпълването със Святия Дух. За изпълването със Святия Дух е да се откажем последователно от всички грехове. Грехът трябва да бъде осъден. Всякакво извинение за греха е неприемливо пред Бога. И именно тук е причината много хора да се провалят. И те изпитват някаква дълбока вяра, сериозна вяра. Имаме промяна на възгледа, имаме добро отношение към благовестието, към посланието на благовестието, към Словото. Правят първи стъпки, но се задържат любими грехове. Има разграничителна линия между Святия Дух и греха. Не можем да имаме и двете. Третата стъпка е свързана с кръщението в името на Исус, водното кръщение. За някой това е абсолютно важно и необходимо, защото водното кръщение е външен израз на една вътрешна вяра. И това е свидетелство, което ние декларираме. Ние казваме на света за тази промяна. В случай, че някой е преминал през това заветно взаимоотношение с Господа в ранна възраст, все пак остава нуждата от публично изповядване на промяната, когато тя се случи. Тази осъзната вяра и свидетелство. Това е третата стъпка. Четвърта стъпка – изцяло предаване волята на Бога в пълно покорство. Деяния 5 глава 32 стих, пак Петър по друг повод казва: Бог дава Святия Дух на тези, които му се покоряват.
Ние трябва да приемем Исус не само като наш Спасител, но като наш Господ. Това е покорството, послушанието. И тук идва на призив, се подбужда и волята. Идваме при Бога и казваме: Господи, Ти си ме откупил със скъпа цена и аз признавам Твоето право на собственост. Използвай ме, както искаш. Пълно покорство и предаване на волята. Пета стъпка е свързана с жаждата. В 7 глава на Евангелието от Йоан, 37 стих, четем, Исус казва: ако някой е жаден, нека да дойде при мене и да пие. Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от утробата му, както казва Писанието. А това каза за духа, който вярващите щяха да приемат. И така. Когато един човек изпитва духовна жажда, цялото му същество крещи: Боже, искам пълнотата на Святия Дух. Искам. Жаден съм. И всичко това се определя от желанието за действено служение в прослава на Бога, а не за да получим някакво влияние. Тази духовна жажда. И шесто, необходима е пълна вяра в това, за което се молим. Именно за това се отнасят думите на Исус покрай изсъхналото смокиново дърво. Вие си спомняте този момент. И той казва: всичко, каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. С детска вяра трябва да очакваме Бог, от Бога това, което, за което го молим. Това се отнася за всички неща, за които се молим. Да имаме пълно упование и вяра в Бога, но най-много се отнася и за изпълването със Святия Дух. И дразновението, което имаме пред Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, а това винаги е Неговата воля, слуша ни. И ако знаем, че не слуша за каквото просим, знаем, че получаваме каквото сме просили от Него. Първо послание на Йоан, 5 глава, 14-15 стихове. И така, всеки отделен вярващ Христов ученик има Святия Дух. Само обаче при изпълнените с Духа християни, обитаващия Дух има цялата власт в дума, в личността, в която той живее. И трето, ние се нуждаем постоянно да бъдем изпълвани от Святия Дух. И Бог ни го дава, когато се помолим за това. Преди Петдесетница учениците бяха страхливи, криеха се от хората през този период. След Петдесетница тези уплашени мъже изведнъж станаха много смели, безстрашни и проповядваха независимо какво щеше да ги очаква. На този ден посланието на благовестието пое своя път към хората по целия свят. И този път все още има да се извървява. И ние сме по този път. На този празник Петдесетница нямаше някакъв специален обичай, както в Рождество Христово или на Великден. Нямаме 50-но дърво, нямаме 50-ни подаръци, или както на Великден нямаме 50-ни козунаци или 50-ни яйца. От Петдесетница насам всички ние не трябва да сме просто наблюдатели на спасителното Божие изкупително дело. Като резултат от Петдесетница ние не гледаме какво някой друг върши за Бога и ние го така критикуваме или пък казваме колко е добър. Това е денят, който Исус официално превърна учениците си в благовестители и разпространители на спасението. Пред Петдесетница е денят, в който Бог реши, че начинът за евангелизиране на света няма да бъде повече чрез единичното служение на Неговия Син Исус, а чрез помазаните и мощни слова на всеки човек, който нарича себе си християнин. Времето за обучение свърши.
дойде времето за разпространяване на благовестието. И тази сутрин с тези думи аз се надявам да съм засегнал дълбоко тези християни, които като че ли живеят във времето преди 50-ница. Надявам се дълбоко да съм ги засегнал и да се чувстват, особено тези, които се чувстват наблюдатели по пейките. Колко пъти сте имали подтик да споделяте за вярата си, когато пътувате в рейс, в трамвай или в друго превозно средство и сте го направили и ви олеква, и сте доволни? Случвало ми се. Колко пъти сте имали подтик от Святия Дух да споделите благовестието и не сте го направили? И сте недоволни? Случвало ми се. Хората идват на този свят по един и същи начин. Как идват хората на този свят? Тези дни го преживяваме. Чрез зачатие и раждане. Но във всяко едно от тях има някои разлики. Може да е по естествен начин, може да е по изкуствен, чрез хирургическа намеса, може да е раждане преди датата, точно на датата или след датата. Така е духовното новорождение. За всеки човек е различно. В ранна възраст, в по-зряла възраст, понякога е много драматично, а други е постепенно. Физическото раждане се смята за приключило, когато новороденото си поеме дъх. Когато си поеме дъх и изплаче. Духовното раждане е истинско, когато човек поеме от Святия Дух. И изплаче, извика и благодари на Бога, и хвали Бога. Когато вдишаме Святия Дух, ние сме изпълнени с живот, нов ентусиазъм, нов живот. Скъпи брати и сестри, приятели, нека нашия живот от тук нататък бъде изпълнен с вълнение. Защото има един глас, който постоянно не нашепва да се стоим спокойно, мирно. Нали сме миряни, шегува се някой. Предлага ни да си вярваме, но да стоим на страна, на безопасно разстояние от духовните битки. Така никой няма да бъде наранен от света. Не можеш да бъдеш критикуван за нещо, което не си пробвал да извършиш, нали? Няма никой да ти критикува, просто да бъдеш пасивен. Не можеш да паднеш, ако не стоиш прав, ако си лежиш. Нали? Не можеш да изгубиш равновесие, ако не се катериш към върха. Нали? Така че този глас ти казва стой на страна. Абе, вярвай си, ама стой на страна. Исус казва нещо друго. Който иска да спечели живота си, ще го изгуби. А който го изгуби, ще го запази. Вярваме ли на тези думи? Има и обаче друг глас, който ни призовава за едно Божие приключение. Вместо да се седиме до огнището, да разпалим огънят вътре в нас, сърцето си. Да последваме неговите импулси, неговото служение, да станем учител на по-малките, да започнем някоя нова инициатива. Не е безопасно, но е благословено. Бог да ни благослови, да откликнем на Святия Дух. Честит празник. Амин. Святи Душе, благодарим ти за делото ти на този ден, за нещата, които ни напомниш, но искаме да приемат по лично измерение, защото това слово е за нас. И ние живеем в този период, последен период. И не дай да видим онова, което ти вършиш в този свят. Отвори очите ни, отвори ръцете ни. Дай ни сила да ходим в духа, да вършим твоята воля. Благодарим ти за Святия Дух. Амин.
преди времето за съобщение, искам да приветствам всички гости, които са дошли за пръв път между нас. Вярвам, че има такива. Искам да приветствам някои французи тук, макар че не знам как се възприемат. Любов е тук с семейството си. Добре сте дошли. Ако искате да кажете нещо, може да изразите няколко думи. Заповядайте. Ние сме приятели на Даниел и на Саша. Nous sommes très heureux de vous voir ici et nous sommes en visite pour quelques jours et demain nous partons pour la Grèce. Искам да съобща за това, че като отзвук от миналата неделя, когато пастир Стефан Зарев говори за чакането с увереност и също така говори за обществото, за църквата в Ракитово, за нуждата на новата сграда и ръководството на църквата реши да отдели 1000 лева като помощ за църквата в Ракитово. Тази сутрин след богослужението ще получите новият бюлетин, който е с такъв цвят, в унисон с цветята. Не сме го мислили, но така стана. Бюлетина за месец юни и там ще намерите всичко, което е необходимо за новия месец. Уводната страничка е за пръв път написана от нашия скъп брат Николай Кацаров. Ние и децата ни. Фокусът е върху децата и молитвата за месец юни е върху децата. И така, че ще видите следващата неделя. Пастир Алексиев ще води словото по редицата от 1 Коринтени 4 глава, от 6-7 стихове, когато си повярваш, а вечерта 18 часа неземна благодат. Библейските групи продължават през седмицата, според графикът. В сряда събранието на сестрите от 16.30 и молитвеното събрание от 18 часа. Правилно ли разбрах, че тази сряда ще бъде последното събрание на сестрите? Да. Тази сряда от 16.30 и последното за сезона събрание на сестрите. И ще бъде къде? Трапезарията. Добре. Ще се помолим и за пастор Количев. Млада самотна майка спешно търси да наеме апартамент. Ако някой може да помогне, нека да се свържи с брат Нязи Мухтасеп. Кафе книжарницата ще бъде отворена. За съжаление, библиотеката няма да работи, както казахме. Причината да се молим за сестра Вили Тачинова. Вестник Зорница за месец май е на разположение вече. За месец май вестник Зорница. И бюлетините за месец юни. Отново утре настоятелството ще има своето заседание от 19 часа. 28 май настоятелство ще има своето заседание.
Излезло е становището на Обединение евангелски църкви по повод новия проектозакон за вероисповеданията. Ние всички чуваме това, което се случва. Той внезапно някак си беше внесен за разглеждане и не знаем защо е това бързане, но църквите и Евангелския алианс имат своите възражения и те са така написани грамотно от юриста, секретар на Обединени евангелски църкви Грета Ганева, така че ще бъдат качени днеска след обяд на сайта на църквата, така че това становище, което е около 9 страници, да може всеки от вас да се запознае какви са ни забележките към този проектозакон и ние трябва да реагираме адекватно на нещата, които се готвят като промени. Преди да изпеем песента, когато ще събереме доброволните дарения, нека да наведем глави за молитва. Господи, молим Те да дадеш сила на немощният пастир Христо Количев, който получи своята криза преди малко. Молим Те да го възстановиш, молим Те да проясниш умът му, да му дадеш сила в костите, в мускулите. Господи, благослови го и му дай още да може да вкусва от това, което следва като благословение за него и домът му. Молим Те, подкрепи го. В Твоето свято име се молим. Нека Твоя дух да вдъхне сила и живот. Амин. Благословени потоци, чакаме Бог обещал. Песен 87, по време на което ще съберем дарение. Thank you.
Скъпи брати и сестри, нека се изправим, за да чуем думите на Божието Слово. Но понеже Христос дойде като първосвещение на бъдещите добрини, през по-голямата и по-съвършена скиня, не с ръка направена, т.е. не от настоящото творение, той влезе веднъж завинаги в светилището, не с кръвта на кузли и телета, а със собствената си кръв и придоби за нас вечно изкупление. И затова той е посредник на един нов завет, така че чрез смъртта станала за изкупване на престъпленията, извършени по първия завет, призваните да получат обещаното вечно наследство. И така, братя, като имаме дръзновение да влезем в светилището, чрез кръвта на Исус, през един нов и жив път, който Той е открил за нас през завесата, т.е. плътта си, и като имаме велик свещеник на Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, с пълна сигурност във вярата, със сърца очистени чрез поръсване от лукава съвест и с тяло измита в чиста вода. Амин. Скъпи братя и сестри, ние чухме, буквата убива, духът оживотворява. Ако само четем този текст като богословски, някакво богословско изложение, ние няма да имаме полза. Но ние се молим и днес, когато пристъпваме към Господната трапеза, и то в такъв тържествен ден на Пятидесетница, Святия Дух да ни помогне да осмислим значението на тази трапеза. С силата на Святия Дух ние наистина да осмислим жертвата на Господ Исус Христос за всеки един от нас, да го приемем като именно като този първосвещеник, който изпълни със собственото си тяло кръв това жертвоприношение вечно, веднъж завинаги, за изкуплението на нашите грехове. Със силата на Святия Дух, въпреки че използваме хляб и вино, да бъдем издигнати с вяра до възнесения в слава Господ Исус и да общуваме с Него, да се храним с Него, така както Той е казал, да се храним с плътта Му и да пием. С силата на Святия Дух да бъдем уверени и това причастие да подпечата всички благословения, които имаме чрез вяра в Господ Исус. Чрез силата на Святия Дух ние заедно с милиони, не с 3000 души само, с милиони хора по света да общуваме, да се радваме и прославяме този Господ в едно тяло, което е Неговата цена. Нека така да пристъпваме и нека така да се молим. Святи Господи, нека Твоя Дух сега освети нас, освети и даровете, които ще приемем. Така че, споделяйки Твоята трапеза по заповедта на Господ Исус, да се изпълни Твоята воля, да се потвърди идването на Твоето царство и ние заедно да се зарадваме и да бъдем свидетели на Твоята правда заради името. Благослови. Амин. Нека заедно да се изправим и да завършим с последният куплет от химна, който пяхме преди малко.
благодата на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и прибъде всички нас, домовете ни, децата ни, църквата в на това място в България и по целия свят сега и през вековете. Амин.